Здравейте, приятелчета! Ако не сте попаднали случайно на това видео, вероятно се интересуват от някакъв незалепващ тиган. След като прочетох малко повече за тефлонови, чугунени и така нататък, керамични, аз се спрях на този вариант, който ще ви представя днес и заедно ще го тестваме. Това е керамичен тиган, който освен това е и електрически. Нека първо да разгледаме опаковката набързо. Както виждате, аз се спрях на българска фирма-производител. Мощността е 1500 вата, диаметъра е 30 см и тиган е дълбок 7 см, има си капак. От тази страна на опаковката производителя е сложил някакви такива рекламни надписи. Виждате, незалепващо керамично покритие, стъклен капак, регулатор на температурата, топлоизолирани дръжки и така нататък. А сега мисля, че е време да го запаковаме и да го разгледаме, след което да му направим някакъв бърз тест. Това, което виждам при книжката с инструкциите, е, че дръжката на капака е разгубена и се намира вътре, ще трябва да я монтираме. Предполагам, че става много лесно. Ето го и самия капак, стъклен, масивен, термоустойчив. След малко само трябва да му поставим дръжката. Надявам се, че ще намеря тук някаква отверка, за да го направим. Ето го и самия тиган, виждате удобни дръжки. Тук се включва нагревателя. Отдолу е с гумирани крачета. Освен това, производителя е сложил лепенка с модела. Ето, може да си го проверите. Това, което следва, е да сгубим дръжката на капака, да измием хубаво тиганчето и да приготвим нещо набързо в него, за да видим наистина ли е толкова незалепващ и как ще се справи. Спазихме инструкциите, които е приложил производителя в книжката, която беше вътре в кутията, която ще ви снимам и ще ви пусна на края на самото видео, за да може да си прегледате всичко. Пише, че след като почистим добре тигана и капака, трябва да сме сигурни, че тук на самия нагревател всичко е изключено, ето на 0. Забождате го в самия тиган, след което включвате щепсела в контакт. След което може да пуснете нагревател, ето виждате лампичката светна. Слагате го на 3 на 4 и изчаквате около 10 минути,
през които тигана да се позагрее и ако има някакви миризми на кабел, на изгоряло и така нататък, не се притесняйте, всеки нов електроуред има такава миризма в началото. Слагайки си ръката тук над него, вече усещам силна топлина. Все пак, като си има предвид, че уредът е нов, е по-ред така малко да се отдалечите за всеки случай, колкото и да са спазени всички мерки за сигурност от производителите, добре и вие да спазите някакви такива. Оставете го да позагрее, така дръжте се на разстояние, бъдете малко по-предпазливи. През това време, докато позагрее, да ви кажа нещо, което предполагам сте прочели вече. За плюсовете и минусите на незалепващите съдове с керамично покритие. Един от плюсовете е, че температурата се разпределя много равномерно по цялата повърхност на самия тиган. Другото, което е, храната не се окислява, както примерно при стоманените съдове. Ако сложите домати, нещо кисело, оцет и така нататък, тук вкуса се запазва на 100%. А минусите, това, което е най-гадното, е, че някои от производителите слагат бои, лакове, отцветяват самата керамика и при много високи температури се излъчва олово, кадми и така нататък. Може да си прочетете допълнително. Ако сте сигурни, че сте взели качествен керамичен съд, това е най-здравословният съд, който може да изберете. В по-голямите ресторанти, разбира се, използват стоманени съдове, но там храната, след като се приготви, веднага се вади от тях, защото се получава, както ви споменах, едно окислене и се променя вкуса. А желязото, което излъчват стоманените съдове, всъщност може дори да ви е полезно, защото всеки организъм се нуждае от желязо и при неговата липса се получават аномалии, получават се така наречените анемии. Оставих тигана да поработи по този начин 10-15 минути, след което го оставих да се охлади. Почистих го отново, измих всичко отново и сега, както виждате, е включен и загрява на малко по-ниска температура. Остава ни само да направим едно бързо омлетче и по този начин да тестваме керамичното покритие, дали наистина е незалепващо и дали този тиган се справя така, както е описано от самия производител. Преди да изсипем сместа, ще сложим малко кокосово масло в тигана. Както знаете, то не се прецаква при пържене, не се променя, не става токсично, затова може да се използва не само за пържене, но и за печене. Самото пържене не е вредно, вредно е маслото, с което пържите, олиото и така нататък. Дори с зехтин не може да пържите. Но кокосовото масло не се уврежда при високи температури, затова може спокойно да се сложите малко. Храната ще ви стане по-мазничка, по-вкусна. Дори може да се каже, че е полезно. Вдигна температурата на 4, това е почти максималното, виждате максималното е 5. И вече започваме да виждаме признаци на сготвяне на храната. Започва да ухае доста приятно. Сега да направим един тест. Ето виждате, яйчетата се движат най-спокойно вътре. Керамичното покритие не позволява да залепнат. И между другото, докато гледате видеото на този тиган, станахте свидетели на една стара народна рецепта за омлет. Препоръчвам ви го, наистина е доста вкусен. Време е да направим опит да обърнем нашето омлетче. Използвайте дървени прибори, за да може да запазите за по-дълго време живота на вашето керамично покритие. С метални ще го нажулите и постепенно слоя керамика ще падне и ще се прецака. Нашето омлетче е готово. Виждате, тигана се представи отлично.
залепващата му повърхност наистина е такава. Остава само да изключиме тигана и да си сервираме омлетчето и да си сипеме една биричка. И така, приятелчета, вие може да прецените сами дали този тиган е подходящ за вас. Сега остава само да ви снимам книжката с инструкциите, за да може да разгледате там някакви неща, които ще са ви полезни също. И ако видеото ви е харесало, дайте на лайк, че се абонирайте за канала ми, където може да видите още много, много видеа. А на мен ми остава да си хапна едно омлетче и да си пия една биричка. До скоро! Hey.